Здравейте, приятели, и добро утро на всички, или добър ден, или добър вечер, кой когато ни гледа. Аз съм Зория и съм консултант по вътрешна стабилност и констелатор от Академия Щастлив живот. И вие знаете, че аз много обичам да представям хора, които са много специални, хора, които са много близки до мен и много така работим заедно с тях с огромно удоволствие. И аз съм техен клиент, както и те мои, разбира се. И днес искам да ви представя уникалната Мария Георгиева, която прави нещо много, много, много специално. И аз ще ви покажа ето тук днес. Вижте, това е едно бижу, което е направено специално за мен от Мария, което получих в ето този... чак настръхвам, като ви говоря тези неща, защото е много, много важно за мен, много мил. Ето по този начин опаковано с още тук едно манисто. Мария, здравей! Здравей, Зори! А, Искам първо да кажа, че нашата връзка с Зори се получава почти по магически начин. Ние се срещнахме в един много специален и уникален клуб. И мисля, че общо заето симпатиите бяха от пръв поглед. И колкото и да ни се разделят пътищата и да сме далече, защото аз съм в България, а тя е в Германия, имаме свързаност, която все ни събира една с друга. Така се получи това бижу. То първо се появи и съответно аз вече знаех, че то е за нея и е заради прекрасните неща, които прави в своя женски кръг и прекрасната програма, която тече. И просто нямаше как, нали, да ни го споделя. Тя съответно очевидно го е усетила като свое, защото вече е при нея. Но аз много ти благодаря, Мария. За мен беше изключително изненада, първо защото ти направи бешуто и сподели с всичките си последователи и хората, които работят с теб, че го правиш просто мислейки за мен. Как се случва това нещо? Между другото, това е тук на твоята визитка пише, сега ще погледна точно, пише Рейки бижута. Какво е това? Какво е това уникално нещо, което правиш? Аз пак настръхвам, защото хора, ам, усещате ли колко специална жена стои срещу вас и колко е много единствено нещо, което прави? Защото Мария, айде сега да се представиш точно какво правиш и с какво се занимаваш и как стигна до Реки Бижут. Всъщност аз след моите лични лутания и търсения, най-накрая приех моята мисия в живота и това е да бъда лечител. И това всъщност има много изрази. За мен конкретно това са от една страна енергобижутерията или бижутата, които правя с рейки енергия. И от друга страна е болен терапията, но с Дори решихме, че днес ще ви говорим повече за бижутата. А, Това наистина не са обикновени бижута, защото тяхната цел на първо място не е толкова да направят една жена красива, въпреки че това е чудесно допълнение. Тяхната цел е да решат някаква ситуация, някакъв ваш проблем, да дадат сила, когато сте в някакво уязвимо положение или пък да дадат сила там, където усещате слабост. И това се постига по два начина. На първо място с самите кристали, защото повечето, всъщност не повечето, ами реално аз работя с полускъпоценни камъни, които сами по себе си притежават определена вибрационна честота, която помага да се възстановява тялото.
защото тази чистота се предава от кристала на тялото и по този начин се възстановява хармоничната вибрация на самото тяло, на даден орган или на цялото тяло. И от друга страна, всъщност този лечебен ефект се постига чрез рейки енергията, която аз влагам в тези обици, гривни, колиета, без значение какво правя. Рейки енергията е енергия на светлината и любовта. И тя е сама по себе си изпратена да бъде целебна енергия за нас. Това е много, много, много интересно. Аз също съм се занимавала с рейки и никой не ми е идвал на ум дори, че може да се комбинира с бижута. И това е уникалното, което правиш според мен, защото ам, да влезеш в контакт с човека, защото предполагам, че ти правиш контакт, и да по този начин да сътвориш с ръцете си нещо за него, което той да носи напрекъсто и със силата на тези по-скъпоценни камъни, с които ти работиш, да се променят вибрациите. Това е едно, за мен е много, много интересно и много иновативно нещо. И със сигурност има и много други хора, които го правят, но аз мисля, че твоето нещо е много важно, много такова авторско, защото за първи път в живота си хора, аз виждам ето такава звезда, нали, понеже аз съм зорница и понеже моя клуб е за звезди и въобще всичко това, което правя е хората да наистина да си позволят своя собствен блясък, да видят своята собствена сила и светлина отвътре. Това, което прави Мария и въобще всички колеги терапевти, които в момента работим толкова много. Мария, какво мислиш за вибрациите, които в момента така заливат планетата, хората, изобщо? Как се справяш ти с вибрациите? Всъщност аз се старая основно да следвам своя път, но като цяло усещам, че все повече хора а, се обръщат към това да оставят своя багаж и физически, и психически, и емоционален, което само по себе си вече изчиства тяхната вибрационна чистота и вдига нивото на вибрация. И това е просто чудесно. Естествено, убедена съм, че има изследвания, вероятно и статистика, защото хората наистина се занимават с тези неща и с проучвания по темата. И всъщност не от толкова скоро, колкото си мислим, даже повече от преди век започва да занимава това нещо хората, но мисля, че днес вече се усеща по-стабилно. Въпреки фона от негативни явления и случвания в световен мащаб, Ами, което е... като няма негативно, няма как да оценим позитивното и обратното. Да, и Мисля, това е нали, вярно. това са Абсолютно. процеси, които, как да кажа, отразяват абсолютно 100 на 100 тази дуалност, която все още има в нашата планета. Ти си майка на две момченца, нали така? Да, Как се точно така. справиш ти, как се справиш ти с твоите деца и цялата тази енергия и въобще всичко това, което правиш? Каква е твоята тайна ти да си в баланс, защото аз те познавам и ти непрекъснато си в баланс, непрекъснато си в така много, много добро настроение. Вижте колко е лъчезарна и колко е усмихната. И понеже аз също съм майка на две момчета, те вече са големи, моите синове, слава на Бога, да са живи и здрави. Как се справяш ти с това предизвикателство въобще, с това да бъдеш майка и да правиш, да си в така висока вибрация? Истината е, че през част от времето не усещам да съм в баланс, но явно нещата се случват по някакъв начин. Защото тъкмо вчера получих един коментар от приятелка, с която много давна не сме се виждали. И тя каза, ти грееш и имаш право да си щастлива с тези неща, които правиш, с бижутата и с болен баянето го нарече тя, защото явно нали, за нея звучи а,
много странно, най-общо казано. Но истината е, че децата ми дадаха сила и енергия да правя това нещо и изобщо откакто влязаха в живота ми, непрекъснато го преобръщат и това е една магия, за която съм безкрайно благодарна. Аз съм много щастлива, че това сега го говорим с теб и го споделяме, защото млади жени като теб и въобще майки като теб са изключително вдъхновение за другите, за тези, които също имат малки деца, за тези, които са много, как да кажа, предизвикателства за тях да могат така да конструират деня си, така да подредят всичко, че енергията да е винаги достатъчно и да имат време за себе си и да има всичко за всички. И това е много трудно да балансираш между това. Аз говоря от Абсолютно, аз личен още се опит. уча. Да. И аз съм много, много благодаря ти, че се съгласи да направим това интервю, защото вдъхновението за другите, защото винаги става въпрос за хората навън, които са там и имат нужда от подкрепа. Какво мислиш ти за менторството, за личното придружение, как да кажа, за кога е човек да се обърне към ментор, към лечител, към нещо, което да те придружи, нещо, което да ти помогне да излезеш от ситуацията, в която си? Ами, всъщност всеки един момент е подходящ. Истината е, че хората трудно излизат от черупката си обаче и трудно осъзнават, че те наистина не са сами. А, но наистина хора, давайте си тая възможност. За мен ментор е нещо много голямо и много важно, но в смисъл звучи ми малко като една авторитетна личност. За мен не толкова авторитет е важен, по-скоро човека, на който можеш да се опреш, да разчиташ, човека, който има дори не повече, малко по-различни знания и малко по-различен ъгъл на виждане от теб, което може да бъде една много здрава спасителна сламка, за да се издърпаш. И да, определено съм за хората да търсят помощ и да работят заедно, да работят с група. Ако не са намерили своя учител, ментор или там както го наричат, нека да се обърнат към приятел, близък и да правят малки стъпки, докато дойде учителя, защото Когато да, има ученик е смисъл. готов, учителя се появява. Да, да, Това е да. стара дилема, да. Аз също много така наблюдавам освобождаващите, как да кажа, освобождаващия момент по време на констелациите и наистина си прав, че хората вече са готови да свалят раници, да остават убеждения и всичко това в служба на живота, защото хора, живота е тук и той е жив и на живота наистина не му пука как изглеждаш, как си облечен, каква кола имаш, къде си, успешен ли си, не си ли, живота е там и той живее, той съществува. И нашата цел на хора като мен и като Мария е да продължаваме живота напред. И чрез мисията, която ние правим, да сме тук за вас, да осъществяваме точно това, да продължаваме живота напред, да го развиваме, да развиваме, да развиваме. Защото ние като жени минаваме през болки, минаваме през толкова много предизвикателства и вчера Мария имаше едно много разтърсващо за мен споделяне и много хубав постинг, защото тя работи с травми след раждане и с жени, които са преживяли секцио, нали така? Това е много, Да. много дълбока тема, въобще болката в живота на хората. И понеже ние двете сме с тебе повече женски терапевти, аз съм с женски кръг, Стани звездата на своя живот. Въобще, жените са тези, които са носителките на живота, момичета. Това е така. И който мисли за себе си по друг начин, моля, започнете да мислите за себе си като носители на енергията и на живота. Мария, колко е важно да се справят жените с болката за тебе?
Ами, всъщност въпреки че работя предимно с жени, това да се справим с болката е важно за всеки, без значение мъж или Точно така. жена. Точно така, А, да. и някакси хората пак стигаме до там, че не си дават сметка, че даже има тая болка. А ако осъзнаят, а, някои от тях всъщност не познават начина как да стигнат до там. И всъщност аз мисля, че и двете това, което правим, нали, бижутерията и боен терапията, особено и констелациите, всичко това са прекрасни механизми, които могат да се комбинират между другото, за да се постигне още по-силен и по-бърз ефект, за да излезем от това състояние. Обикновено тялото реагира винаги правилно. Това е моята, как да кажа, твърда позиция. Аз съм 100% убедена и това не е мое мнение. Това е мнение на всички терапевти. Тялото винаги казва истината. И когато нещата не са осъзнати, не са прияти, не са отработени, тялото реагира чрез Бог. И особено Бога, че така, иначе Абсолютно. ще заспим съвсем и няма какво да ни държи будни. И според мен всеки човек има различно ниво на болка и възприемане, но когато страшно много те боли и носиш тази болка в продължение на месеци, тогава може би идва точния момент. А, какво могат да направят хората, според тебе, за да не се стига до болници, до операции, до разни такива моменти, които наистина е нужно, наистина намеса на класическа медицина? Разкажи малко за боен терапията. Аз бях свидетел на твоя работа по време на една групова сесия. И бях изключително впечатлена, защото знам, че рейки може да се дава през пространството с бойна. Сега разбрах, че с бойна е така. Разкажи ни нещо повече за това, моля те. Всъщност аз искам само малко да по предходния въпрос Да. още да кажа. А, и то всъщност е част от отговора на този. Болката съществува на много нива, защото ние сме многопластови личности. Физическото тяло е само едно от нашите тела. Имаме ефирно, емоционално, ментално и още няколко. И всъщност всяко едно преживяване и болка минава през всички първо невидими тела, за да стигне до физическото. Доскоро хората много обръщаха внимание на това да излекуват невидимите си тела и очакваха някакси по магически начин това нещо да се прояви на физическо ниво. Мгм. Не, че няма такива чудодейни случвания, но моята практика като болен терапевт показва, че все пак трябва да се поработи директно и през физическото тяло и когато ти балансираш и хармонизираш материята, твърдата, нали, наобщо казано, тогава има обратен процес и много по-лесно се случват и се изчистват нещата на останалите нива и в останалите пластове. Самата болен терапия за мен просто е... Първо, нали, тя е мое нещо. Чудодейна е за мен. Изключително нежна и същевременно много всеобхватна. Това, което мен ме плени, беше, че натиска, който ти прилагаш, защото обикновено е мануална терапия, натиска, който прилагаш е много лек. Същевременно няколко движения в тялото или дори едно могат да повлияят и да предизвикат отклик в всички останали части на тялото. Това е така, защото болен терапията работи основно на ниво фасция. Фасцията е тази тъкан, която свързва всички мускули, кости, органи и дори клетките. И благодарение на това го има този всеобхватен ефект.
И така много по-лесно можеш да стигнеш до причината и да влезеш в контакт, нали, с тялото, което е водещо. И всъщност болен терапията човека е водещ, не терапевта, някой, който е там отгоре, нали, който, нали, трябва да ти каже какво да правиш и да те излекува. Истината е, че ние имаме способността да се лекуваме, а болен терапията и болен терапевта е човека, който да ти помогне да го стартираш този процес или да го вървиш. И всъщност, ето тук идва момента, в който констелациите перфектно се съчетават, защото това, което излиза на физическо ниво, обикновено, давам пример, а, тялото реагира, правя болен сесия, Мгм. и непрекъснато се проявява като реакция, да речем, болка в рамото или болка в ръката. Когато започна да си говоря с човека, защото обикновено аз работя с тяло и дух, а, той се сеща за някаква случка, която, ако се проследи, стигаме до някакъв травмиращ момент, който да освободи. Но чрез констелациите, всъщност това нещо може да стигне много по-надълбоко и всъщност там има реално много повече време и възможности, за да се изчистят нещата, дори на ниво семейство, род, Майка а, и баща. Аз не казвам, майка и че баща, дори да. изчистване, защото процесите, въобще всички неща, които човек е се съгласил да преживее тук в тази реалност, са, как да кажа, избор на душата и там няма какво да се чисти. Нищо не е мръсно. Всичко е добре да се приеме, да се види, да се освети, защото когато се освети една ситуация и се види и се приеме по нов начин, тогава се получава трансформацията, освобождаването. И когато Да, всъщност може би наистина осъзнаваме осветяване по е време на най-добрата дума. констелация точно този процес, осъзнаване, защо това съм го допуснала аз в живота си или каква е причината за тази огромна болка, която през целия си живот нося и вече не мога да се спасявам от нея. Ам, Виждам как започват промените и колко свободни започват да се чувстват хората. И аз имам много така лични примери в моята практика, хора, които наистина променят и то с такива темпове, че просто аз съм много щастлива само да ги наблюдавам и да съм благодарна и за доверието и за участието в техния процес. Сега ще те върна малко към камъните, защото за мен това е много интересна тема също. Да, с Как, удоволствие. как един човек може да си помогне чрез силата на камъните да подобри, примерно, болка или някакво физическо състояние? Ти имаш ли някакъв любим камък, който винаги носиш със себе си и когато те боли някъде нещо да сложиш или в смисъл, трябва ли да са обработени, трябва ли да са натурални такива парчета, някакви камъни, защото аз имам един огромен розов кварц, който си стои до мен, за да мога да спя хубаво и да си комуникирам с него докато спя. Какво мислиш ти? Какво ще ни разкажеш за тези неща? Значи, отговорът не е еднозначен, просто защото в различен момент, спрямо различно наше състояние, има различни камъни, които са подходящи. Най-лесно можем да се ориентираме спрямо, нали, в коя част на тя, дори да не сме запознати с чакрите, Да. а, които по принцип камъните са свързани още от дълбока древност. И така идва и знанието, нали, в днешно време и до нас. Но най-лесно, ако имаме проблем с, да речем, ниско в стомаха, проблеми с, да речем, женски Мгм. проблеми, тогава са подходящи камъните, които съответстват на този втори енергиен център и те обикновено са кафяво-оранжеви или оранжеви, например карнеол се препоръчва много при бременни жени, които са нали, родили и така нататък. А, Моите любими са розов кварц и малахит.
Това пък са камъни на сърцето, например, и на органите в тази област. Включително розовия кварц е много подходящ за деца и бебета, защото ги успокоява. И като цяло розовия кварц е символа на безусловната любов. Той си има и тези излъчвания. Направени са... Вчера специално реших да се поровя и да видя а, какви са честотите на различните камъни. И мисля, че на розовия кварц, например, беше 632 или 639, точно честотата, която е на сърдечна чакра. Така че, ако искате да подходите към избор на камък, това е единия начин. Най-известен обаче по магазините е този с зодиите. Повечето камъни съответстват, са свързани с конкретна зодия, но лично на мен не ми е любим и много рядко го ползвам като подход, просто защото първо ние сме многопластови, второ т.е. ние нямаме само една зодия, имаме асцендент, луни и още там хиляди неща в хороскопа. Освен това, точно към конкретния момент, моят проблем може да се съотнесе към съвсем друг камък. Ако трябва аз да избера, обикновено да се призная, избирам чисто интуитивно, влизам, оглеждам се и просто решавам. Обикновено аз пипам с ръка, за да усетя чисто физически какво е излъчването, дали резонира за мен. И ако това е камъка, просто бива взет. Все по-често така избирам и камъните за хората, за които правя бижута. И всъщност после, като прегледам информацията, се оказва, че наистина точно това е било необходимо в този конкретен случай. Мога да кажа всъщност един интересен начин кой камък да не изберем. И това е камъка, който не създава усещане у нас. Тоест, ако го вземем и той, да речем, създаде гаделичкане, някакво приятно усещане, нали, можем спокойно да приемем, че той е за нас. Ако го вземем, има отблъскване, това може да се дължи както на това, че самия камък е замърсен, защото обикновено в магазините влизат безкрайно много хора и те попиват така или иначе енергията. Или пък може да е наша съпротива всъщност ние да решим даден проблем, което в този случай също означава, че е за нас. Нищо, че не сме съвсем готови да го ползваме. Но ако го вземем и няма абсолютно никакъв отговор и няма никакво усещане, нито привличане, нито отблъскване, обикновено на това означава, че този камък, поне към дадения момент, не е нашия камък. Това е много, много Не интересно. знам дали отговорих. Отговори чудесно. Аз се слушам много, много внимателно, защото точно по този начин аз избирам камъни за себе си и въобще се доверявам на тази древна наука и култура, защото хората от векове, въобще лечителите от векове използват силата на камъните и силата на растенията, въобще силата на природата, за да помагат на хората. Мария, аз много ти благодаря за това чудесно интервю и за времето, което отдели за нас, двете, и за нашите зрители. Така искам да помисли ли за какво можем да подарим на нашите прекрасни фенове и последователи, всички тези, които ще гледат това видео. Да, задължително трябва да има подарък. Аз предлагам да направим една отстъпка, поне нали, от моя страна ще има отстъпка от 15% за всеки, който в следващите 10 дена, след като изгледа видеото, коментира и прояви желание
да Оставете, получи оставете коментар бижу и Мария ще ви направи отстъпка за или болен терапия. или болен терапия. Мария ще ви направи отстъпка за при вашата поръчка, за вашето индивидуално бижу. Хора, използвайте това, използвайте този прекрасен талант, за да може да се свържете по още един нов начин със себе си, да си позволите едно прекрасно украшение, не само действащо бижу, не само действащо, а лечително, лечебно нещо. Тя тук ми го е направила за моята чакра, за да мога да говоря свободно, да мога да се чувствам. Аз Да, ти говориш от доста. известно време имам огромна страст към аквамарин и тя го е направила абсолютно без Прекрасни да ме цели. пита, без да ме разпитва. Ето виждате как става връзката между хората. Мария, много, много, Обикновено. много ти благодаря. Оставаме в контакт и продължаваме да работим заедно. За всички тези, които имат желание да се свържат с Мария, пишете и на лични съобщения, за да се свържете с нея. Оставете коментар под това видео и тя ще направи най-доброто за вас, което е способна. Тя прави винаги най-доброто. Това съм Да, сигурна. аз ще се свържа с всеки един от вас, ще поговорим лично, без значение дали ще ползвате болен терапията или бижутата, ще решим какво е най-доброто за вас и по какъв начин ще бъде изпълнено и съответно ще го получите. И бижутата, и болен терапията са наистина уникално преживяване. Точно така. Подарете. Точно така, аз го получих за няколко дни тук при мен в Германия, така че Да, дори дори в български почти Германия. функционират перфектно, всичко функционира перфектно, когато си с перфектните хора, по точното време и по точното място. Мария, благодаря Абсолютно. ти и до И аз следващия. благодаря, Зори. До следващия път.